Ето моята класация. Топ 5 на най-страшните странични ефекти от андрогенните анаболни стероиди. И не, това не са митове, това са реални медицински данни. Номер 1. Сърдечно-съдови катастрофи. Да, качваш маса, но сърцето ти плаща смет. Номер 2. Гинекомастия. Това е нарастване на жлезистата тъкан в гърдите на мъжа. Не мазнина, а реална тъкан, причинена от хормонален дисбаланс. Номер 3. Чернодробно унищожение. Особено при оралните стероиди като станозолол, оксиметолон, метандиенон, те минават през черния дроб и могат да причинят задръжка на жлъчка, кръвни кухини в черния дроб, аденоми и дори карцином. Имаш 6 плочки отпред и разпадаш се орган отзад. Номер 4. Репродуктивен колапс и стерилитет. Колкото повече анаболи взимаш, за да изглеждаш по-мъжествен, толкова повече ставаш по-малко мъжки отвътре. Мускулите растат, но тестисите се свиват. Спермата изчезва, либидото пада, а тялото буквално забравя как да прави тестостерон. Номер 5. Психични разстройства или така наречения roid rage. Анаболите променят мозъка. Буквално те пренареждат неврохимията, повишават допамин, серотонин и агресивните импулси. Резултатът – депресия, тревожност, параноя, импулсивност, дори психотични епизоди.